Ако се фокусираме върху другите хора в живота си, но не и върху себе си, е много вероятно да загубим своята енергия и дори да се саморазболеем. Защото когато удовлетворяваме чуждите нужди, но не и нашите собствени, хората започват да смятат, че са много важни в нашите очи, но понеже ние не обръщаме внимание на себе си, смятат, че ние не сме важни. И затова ние не получаваме от тях това, което искаме и което очакваме. За да може да получиме внимание и отношение от другите хора, от хората, които харесваме и които искаме да ни обърнат внимание, е редно ние да обърнем първо внимание на себе си и да се погрижим за себе си. Защото когато даваме твърде много и не получаваме нищо, е много вероятно да се саморазболеем, защото подсъзнателно търсим тази грижа и внимание от другия човек. И понеже не я получаваме, я правиме по различен начин.